лекаря, който лекува живота. Добре, правилно го знае. Сега го дръж. Вяра трябва да ми намери футболиста тук. Добре. И ти, Пепи, искам да ми намериш космонавта. Добре. И така. Сега се завъртате към дъската. С лице към дъската, да. Взимате конуса. И с него, сега това малко ще е трудно, но може на първо и на по-лесно. Стигате до там, може би, айде, едновременно тръгвате. Стигате до така, до дъската и започвате да оставяте конусите на земята. Конусите. И гледаме да търсим има ли за вашата професия. Всеки аз. Униформите, дрехите, които носят. Валери намери за ветеринара. Етия! Супер. Браво! Пепи намери за Браво на космонавта. всички! И Вяра какво намери? Какво е това? Уит.